Даже клипче ще има по-интервю. Готов, верно ми се скача да скача. Не искам да скачаш. Аз да скачам. Аз мисля се веждам. А нататък да е бот. Ама малко. Ако няма паднеш без да си потягнеш. Виж, що пък не? Какво ти кажа тук, пичове? Всичко снимки, сега ще треги фотошопинг. Дето ли че скача? Той ще строи. А? Казвам, че е сив снега, не жълто. Кой да иде? Не знам що. То е супер яко, аз искам да скоча, бе. Къде върна? Къде ще скачаш? Козирката, ма сега се върнам без нищо, бе. Не, виж сега, ти рано написаш, ще бъдеш като куче. Да, брат. Какво правим сега? Намаляваме численост. Един по-малко. Като за последно ли? Кой ще бъде жертвения атлет? Ти си по-тежък вода, аре аз да скоча. Абе, гледай се нас. Аз съм Те са ме с тежко лъжата. Момчета, аз съм средно Гледайте сега да не скочи някой къде не е вързан. Няма да е нещо много. Вау, къде ще да снимаш? Абе, е верно, оня пичи снима, някой ще дойде оттам да снима. Той ще снима клипче. Еми да бе да снима клипче, как скачаш, брат? Защото тук няма да се види нищо. Всеки да старташ някой ще видаш ли? Коли ще скача точно? Да, там. Той ще скача, той скача там, там няма да се Рипъм, вижда. рипъм. Да, скачаш тук. Не, оттам. Козирката. Оня пичи ще прави Рипъм, свичам се. Значи ма гледай, искаш. Еми Владо, брат. Вижте сега, алпийска седалка с край на въже се връзва е така. Не я връзваме с Така обаче, аз ви препоръчвам това, като ходите в група да не го връзвате така. Защото много трудно се откача. Да, точно така. Обаче алпийска седалка по принцип. Секатерите става, ама по това не дейте. Абе, вие ваши си работа. Абе, носи работа, ама да не стане и ваша. Значи казвам ви просто, че... Да не ви създаваме работа, разбираш? Това не е мисълта и на мен. И скача. Колко? 10 метра? Абе, 10 метра. Като ти бие шамарвата е... 9, 10 ще те го направим, тъмо ние да станем по-назад. На Глечер по принцип се ходи там някъде, около 12 метра може да сложи. 11, 12. Четвърли ще е профи. Най-прости. И ти ли ще скачаш? Не бе, баструм. Държи. Значи, Вал, да да не скочиш като парашутист надолу. Защото ще ме зарим. Не бе, чакай спокойно, скочи как си искаш бе. Нали се вържим някой човек, там ще държа даже повече. Не бе, става въпрос, че можеш да си щупиш нещо, разбираш? Тук ще ти покажа нещо, което... Рипам, за да се свлече това, нали така? В смисъл скачам върху. Ти не чакай само. Не скачаш върху. Ходя и то се свлича. Тук ще се сурнеш надолу. Тук, като ходите в група, средния, като сте трима, аз препоръчвам, сега всеки си знае за него си, да прави следното нещо. Тая халка да я остави по-голема. Тук да вържи още една осмица. А това да ти обясняваш с нас? Защо тая халка, сега ще ви кажа, защо ще оставите по-голема и защо ще върши още една осмица тук. За да можеш с ръкавици е кофти, ама трябва да се научите с ръкавици. И това е най-важното, да стане хубава и подредена. Така, защо? Като ходя първи и последния, ако имате тази халка и сте вързани, вие може да правите това нещо. Виждате ли? Ако първи... фани тук, виждате. Фани ми ти тук. Аз съм се вързал тук. Имаме това движение, виждате. Не съм се вързал за въжето, да се мърдам. Дори първи и последния да направят нещо, аз съм гъвка. А това го правя. Сега ще видите защо го правим, защото Цето все едно ще е средният човек, когато падне първия. Защото като Цето задържи, единственият начин да си улекоти себе си е да сложи някъде карабинер, да забие клин, нали, той, сега ще видите как ще задържи Цето всичките. И като задържи с клина, първият момент е най-важен. Задържите ли в първия момент, няма проблеми. След това
ако той запази спокойствие, забива си пикела, забива си клина и освобождава тежестта от себе си, като слага един карабинер тук. Така ли? Абе. Не бе, аз така го правя. Окей, смисъл това... В смисъл, като освободи тежестта от себе си, той може да се изправи и да почне да работи вече, да прави полиспасти и да ви издърпва вас. Затова винаги аз на първия човек му слагаме тук един. Ти ги правя 2 възела и много лесно става и го провахме на мама, става. Така, а на първия и на последния, какво правя е винаги тук. Слагам по още едно възлче. Да си играя с нещо, докато ми се... Абсолютно. Усмийте. Ще направим мачаче с ръкавици кофти. Тук слагам едно възлче, така седи. За същата причина. Ако падне средния, вие го задържате, освобождавате, закачвате за това нещо и вече освободили сте тежестта от вас, защото то си тежи. Сега ще виждате. Извиняй, Владо. Добре. Сега ще видим. Цецо, дам тук. Трябва ли си за сега почва седалката или така? Окей. Дали кажете кога ще видите да направя... Седалката трябва да дойде тук. Тя ми е... И другото нещо, което е. Не. Така се кажем, че. Като ти висиш, обикновено със себе си носиш едно прусиче, носиш и... Нека ви дам други неща. Имам прусяк, ама ми е Така, закон. този възел, който съм ти го направил, той ще ти дойде тук някъде, като висиш. На него спокойно можеш да закачиш карабинер, прусичето и да си изправиш.